Благодаря, госпожо Председател. Уважаема госпожо Министър, през 2008 година българските граничари Михаил Цонков, Живко Петков, Николай Костов и Николай Петков арестуват турски рибари, незаконно навлезли в български териториални води с цел нелегален улов на калкан. При осъществяване на ареста турските граждани оказват съпротива. Един от браконьерите е прострелян и по-късно почива. Българските граничари са оправдани на всички инстанции от българския съд. През 2014 година Европейският съд по правата на човека отхвърля жалбата на Дерия Ереджан и други срещу България като недопустима. Миналата година турската държава стартира наказателна процедура срещу тримата гранични полицаи в тежкия наказателен съд в Лозенград, Република Турция. На 16 октомври, т.е. във вторник, те бяха призовани да дават показания в Бургаски районен съд. Член 53 от Европейската конвенция за международно признаване на присъди, ратифицирана от Република Турция, постановява следното. Лице, по отношение на което е произнесено европейско съдебно решение по наказателно дело, не може да бъде преследвано, съдено или да изтърпява наказание в друга договаряща държава за същото деяние, ако то е било оправдано. Какъвто е случаят с Михаил Цонков и неговите колеги. Уважаема госпожо министър, във връзка с гореизложеното задавам следните въпроси. Какви действия са предприети от българската държава, респективно Министерството на правосъдието до момента, в защита на подсъдимите български граждани и отправяне на запитване до правосъдното Министерство на Република Турция за предоставяне на извлечение от турското законодателство ли е единствената възможна стъпка? Защо България не поиска прекратяване на делото от наказателния съд в Лозенград, Република Турция, позовавайки се на Европейската конвенция за международно признаване на присъди, ратифицирана от Република Турция? И какви действия ще предприеме българската държава, съответно вие като правосъден министър, ако въпреки оправдателните присъди на българския съд, решението на Европейския съд по правата на човека и Европейската конвенция за международно признаване на присъди, невинните български граничари, изпълнили дълга си и защитили българската държавна граница, бъдат осъдени в Турция. Благодаря. Заповядайте за отговор, уважаема министър Цачева. Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Тишев, уважаеми народни представители, преди това в аванс искам да заявя, че ще ви моля за малко повече време, тъй като това е един действително много важен за нашата държава, за държавните институции, за това как ние защитаваме българските граждани и заради това бих искала детайлно и точно да ви информирам за стъпките, които са предприети до момента и какво следва за напред. Преди това обаче искам да внеса яснота по някои твърдения, които некоректно се съдържат в зададения въпрос. Действително през 2008 година Михаил Цонков при изпълнение на служебните си задължения по опазване на българската граница прострелва турски гражданин по време на опит за пресичане на незаконен риболов в български териториални води от турски кораб. В България е образувано дело, което към онзи момент е било подсъдно на военно-окръжна прокуратура Сливен и там е разглеждано въпросното наказателно дело. Но поради липса на постановление от страна на военна прокуратура, делото е прекратено, защото не е повдигано обвинение. Българските съдебни ведомства тогава и прокуратурата и съда са приели, че няма престъпление, така че делото е прекратено и от тук следва нещо много важно. Няма постановен съдебен акт от страна на военния съд тогава в Сливен. Вярно е, че през 2014 година от роднини на загиналия турски рибар срещу България е заведено дело Ерджан и други срещу България по реда на Европейската на конвенцията за защита правата на човека в съда в Страсбург. Това дело е прекратено, тъй като е прието, че тази жалба е недопустима, така че към този момент нямаме съдебни актове, нито на български съд военния, който е бил компетентен тогава, нито на съда в Страсбург. Във връзка с воденото производство в Турция,
което се води по общ наказателен ред. В България такова производство въобще никога не е стартирано, защото никой не е ангажирал вина на длъжностни лица, които в кръга на службата си и техните задължения са опазили българската граница. Това, за което ние имаме задължение, е на основание Конвенцията на Съвета на Европа за взаимопомощ по наказателни въпроси от 1959 година. На това основание съда в Турция е изпратил молба по компетентност в районен съд Бургас за връчване на книжа, това е стандартната процедура за правна помощ, от страна на турския съд към нашите сънародници. Министерството на правосъдието, сега вече почвам да отговарям на конкретните ви въпроси, какво е извършило до момента. Миналата събота на 13 октомври по мое разпореждане, тъй като сега се гледа делото, вие правилно казахте, че то се отложи, но ние сме били в диалог с тези граждани и преди, се проведе среща от директора на дирекция Международно правно сътрудничество и европейски въпроси, както и от експерта, отговарящ за международното сътрудничество по наказателни дела. Въпросните експерти коректно са предоставили международните актове, които действат и които са относими към конкретният случай. В хода на срещата българските граничари имаха възможност да обсъдят с експертите какви действия следва да се предприемат от тук нататък. На вас ви е ясно, че изпълнителната власт, Министерството на правосъдието, както не може да се меси пряко в работата на българските съдебни органи, така не може да се меси и в работата на конкретния съд в Лозенград. Но като задължение да защитим своите граждани, ние считаме, че без значение процедурата за правна помощ, която в момента се реализира от съда в Бургас, е изключително важно да се осигури защитата на тези наши сънародници пред съда в Лозенград. Затова проведохме среща с заместник министъра на външните работи господин Тодор Стоянов и съответно експерти от Министерство на външните работи с предложението, на което те откликнаха, да се ангажират консулските служби на България в Турция, те да предоставят списък с адвокатски кантори или адвокати, който списък да се предостави на съответните наши граждани, те да си изберат такъв адвокат, като от тук насетне разговорите, които сме водили с Министерство на вътрешните работи, е държавата да направи така, че те да бъдат подпомогнати в защитата. На всички ни е ясно, че ще става дума и за средства. В пълна координация сме с Министерство на външните работи, с Министерство на вътрешните работи, с самите граждани, както и с техните адвокати. Един от тях в сряда, във времето, в което съм била в правна комисия, провел среща с съответната международна дирекция и нейни служители в Министерството, така че пътя, който предстои да бъде извървян пред тях, е ясен пред българските граждани. Искам да разсея всякакви съмнения по въпроса за евентуална екстрадиция за Република Турция на нашите граждани. Категорично България е подписала конвенцията, на вас това ви е известно, че не е възможно да се стигне тези наши граждани да бъдат предадени на турската страна. Но е и вярно, че ние нямаме механизъм, по който българската държава да прекрати, така както ме питате вие във въпроса си, делото в Турция. Онова, което можем да направим, и ние го правим, и те са информирани, и сме във връзка и с техните адвокати, е държавата да се ангажира чрез консулските си служби. Имаме уверението на Външно министерство, че консулът ще присъства на съдебните заседания
и, разбира се, защитата, която наши адвокати не могат да ги представляват там, но за целта те могат да изберат от списъка, който консулите предложат, лице или лица, адвокати, които да ги защитават. Това е, което е направено до момента. Доколкото ми е известно, идната седмица ще имате среща с Министерство на вътрешните работи, така че българската държава не е абдикирала в нито един момент. Те имаха по-рано във времето, някъде лятото имаха среща и с главния прокурор на Република България. Следим го този казус, който е неприятен за нашите сънародници. Разбираме ги и правим абсолютно всичко възможно, така че с един добър резултат да приключи процеса в Турция. Благодаря ви, госпожо министър. Заповядайте, господин Тишев, за реплика. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаема госпожо министър, аз благодаря така за обстойният отговор. Мисля, че имаше нужда, но все пак, ако искаме да сме коректни към обществото, трябва да кажем, че тази активност, която Министерството на правосъдието е проявила през последната седмица, стана едва след като четиримата полицаи свързаха с медии и поискаха среща с народни представители в Бургас. И оттам нататък тръгна активността със среща с експерти от Министерството на правосъдието миналата събота, както и с други представители на държавата. Сега, моя апел към вас, като представител на правителството и още към цялото правителство, е следният. Ясно е, че директно държавата или изпълнителната власт в България не може да се намесва в правосъдната система на България, камо ли на Турция. Но тъй като поне за нас случай е политически, държавата трябва да се намеси на политическо, дипломатическо, разбира се, и на юридическо ниво, защото сме свидетели от предишни години, че това е, за съжаление, единственият начин нашите сънародници буквално да бъдат спасени. Ще ви припомня случая с българските медицински сестри в Либия, които те дори получиха смъртни присъди. Тогава така наречената тиха дипломация не сработи. Едва след като започнаха протести в България, в чужбина, след като правителството се ангажира и да стана твърдо за тях, тогава се намесиха, знаете, и Франция, и Катар, и успяхме да ги спасим. Друг подобен случай за това как държавата може да се намеси, да спаси свои граждани, невинен граждани, съвсем отскоро, знаете, за случая с американския пастор в Турция, който също даже вече имаше издадена присъда. Там се стига до налагане на наказателни мета, до отказване на военни поръчки от страна на Вашингтон към Турция и в крайна сметка пастора беше върнат. Та моя апел е и моята молба е държавата наистина да се намеси с цялата сила, която има, защото в противен случай не може да им окажем всякаква логистична подкрепа. Дори аз също приветствам това, че може би, не може би задължително държавата да поеме разходите за адвокатската защита в Турция, но ако в крайна сметка турския съд излезе с някакво наказателно постановление или осъдителна присъда, ние е ясно, че няма да ги екстрадираме. Но тези хора стават като затворници в собствената страна, защото те не могат да напуснат граница. Където и да излязат, Турция ще пусне молба да бъдат прибрани. Те и в момента се притесняват да напуснат България. И затова още един път апелирам и с това приключвам. Желанието и молбата ми и настояването, разбира се, пълна мобилизация и подкрепа на всички държавни институции. Благодаря. Госпожо министър, заповядайте за дуплика. Уважаема госпожо председател, господин Тишев, госпожо Василева, госпожо Саватева, като народни представители от Бургас, в които съм във връзка по повод на този случай. Ако за народните представители то е ясен едва от момента, в който гражданите са се обърнали към вас, Министерството на правосъдието почти цяла година, дори от миналата година, защото първото искане за правна помощ е от 2017 година, търсим варианти и начини как да бъдем полезни на тези хора. Беше важно и за това и отговора ми към омбудсмана към онзи момент, когато е искала информация, да поручим каква е нормативната уредба в Турция, защото се оказа, че по техния наказателен кодекс и по НПК техния има една правна фигура, която не е позната на нашата съдебна система, така нареченото отложено
наказание и след като проучихме изцяло нормативната база, която е относима към случая, ние имахме готовност да им кажем в детайли как стоят нещата и какви са стъпките. Самите те, позовавам се на служителите, които са ме информирани, са заявили, че за първи път виждат двустранните договора, който имаме след конвенцията, която е подписана с особено мнение по въпроса за предаването на български граждани на турската страна. За мен това, което е важно, че след като ние сме изследвали процедурата такава каквато е, сме ги уведомили, разговаряме с техните адвокати, търсим начин и за политическо на ниво външно министерство съдействие, както и от Министерство на вътрешните работи. Двама от тях са действащи все още служители, други са напуснали вече системата, но трябва да се знае, че това са наши сънародници, които в кръга на своята служба са опазили българската граница и България, държавните институции сме длъжни да гарантираме тяхната сигурност. Правим го с тези стъпки, за които подробно ви информирах днес.